Ники! Да, усмивка, Робе, греби, Робе! Ти е до една изле, той е целия мокър тече. Вижте пилотажи. Може да поставя който пак ще го намокри целия тече. Ами, не знам. Моля да са никъде да ги отдаме. Успи! Мокриш ме! Фаскартър! Ще ме будите ли? И сега ще ме обърнем. Край! Ще ме будите ви! Ще видите ви! О май гад! Идваме да ме обърнем. Чао. Че, бе, шуба.